Наскоро мъж, преоблечен като жена с брада, спечели Евровизия. Провокацията бе успешна и предизвика такава реакция, сякаш такова чудо никога не е имало. Ние решихме да се върнем назад във времето и да ви разкажем за образа на жената с брада в изкуството през вековете. Вероятно, един от най-древните е този на кралица Хатшепсут. Египетската владетелка живее 15 века преди новата ера и успешно управлява страната си почти 20 години. За да предотврати набези към трона си поради факта, че е жена, кралица Хатшепсут се облича като мъж и слага дори изкуствена брада, която се смята за един от белезите на фараоните. По-късно, в края на 16 век, придворното джудже с брада Хелена Антония е любимка на Маргарита Австрийска. Тук я виждаме изобразена в каляската като придворна дама. Може би най-известната картина на жена с брада е дело на испанския художник Джузепе де Рибера и е популярна с испанското си име Ла Мухера Барбуда. На нея е изобразена 52-годишната Магдалена Вентура от Абруци с мъжа си и новороденото си бебе. И ако през 17 век жените с бради са смятани за чудо на природата и никой не си е помислял да им се подиграва, то по време на викторианската епоха жените с бради са били продавани на цирковите трупи из Европа и Америка. Най-известните имена от това време са Джулия Пастрана, Ан Джонс и Джейн Барнел с сценичното име Лейди Олга Родерик. А това е пример за модерна арт-брада, направена от косата на притежателката си. Виждаме и колко неотразима е Салма Хайек с брада във филма от 2009 "Циркът на кошмарите, чиракът на вампира". Жени с бради е имало от векове и ще има. Разликата е, че ние, живеещите в 21 век, се оказваме по-смутени от този факт, отколкото съвременниците на египетските фараони. Според съвременния народен будител Камен Донев, 3 неща са важни в живота. Първото е радост и третото вдъхновение. Две вечери стотици българи в Лондон се подложиха с удоволствие на Камен Доневата смехотерапия. Екипът на Лондон Арт е много щастлив да се запознае с Камен Донев и да разбере повече за неговата философия в живота и защо прави точно такъв хумор. Моята философия за живота, основната, така да се каже, фундаменталната ми идея за живота, това е човек да опитва. Ироничното надсмиване над собствените ни недостатъци, примесено с тъжна носталгия по изконно българското, бяха поднесени по деликатен и интелигентен начин. Благодарим от сърце! Какво докоснахте българина, което толкова много му хареса и го привлича към това, което им казвате чрез вашето представление? Предполагам, че съм докоснал най-вече неговата жажда за нещо вълнуващо, за истинско преживяване. Както дойде демокрацията, мнозина се опитват да изкушат публиката с всякакъв вид хумор. Но за мен по-важно става все пак вълнението. Тогава, когато докоснеш сърцето на един човек и го накараш, освен да се разсмее и да се натъжи, в хубавия смисъл да си поплаче и да преживее нещо по-така. Ето има една дума, да си разтвориш сърцето пред някого. Чувал съм да казва, мене вика един ме е срам да плача. Как ще е срам, викаме? Че това викаме най-полезното нещо в човека, бе, горещата сълза. Ти ще си поплачеш, те с тебе, викаме, готово лепят и има хора, пари дават да плачат. Чакат пред кабинети, хипнотизират го на кошетка, нали? Казва неща, които майка си, баща си не е споделял. После съжалява, но свършил, вече дал пари. Какво ви дава това представление лично за вас? На мен ми носи, освен смисъл в живота, ми носи огромна надежда, защото връзката с публиката е истинска и жива. Дори да не ги гледаш, усещаш вибрациите отдолу, кога нещата се получават и кога не. Самия вие бихте ли емигрирал? И като сложа нещата на кантар, някакси носталгията в моята природа е много силна и
И винаги България ме дърпа, винаги искам да съм там. Здравейте, аз съм Камен Донев, from Bulgaria. Гледайте предаването London Art няколко пъти.